Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как да стримвате във ваш телефон или таблет. Само където трябва да сте на тази версия, специалната 5.1.1 или 5.2.2. И така, това е Mobizzen. Чакайте си. Така. Готово. Ето, виждате ме. Трябва да си изтеглите Mobizzen Livestream. Както знаете, как трябва да си го стеглите. И трябва също да си проверите. Да, така стримвате. Да ви я покажа. Да, там ще ви покажа. Ето тук, цъкате тук Screen Live и Camera Live. Цъкате, ако искате на камерата да стримвате на камерата. Ако искате на вашия телефон, самия екран да лайв стримвате, там цъквате. И тук, и ето тук, точно ето тук, ще ви покажа лайв, колко гледат хората и чакайте. И ще ви покажа колко палци нагоре имате и ще ви покажа колко лайв чата. Тук ще ви покажа лайв чата. Тук ще си бъде така, а това ще бъде... за да си включите фейскама. И чао.